Здравейте хора, аз съм Боян Диневдимов, а вие сте в канала Факти БГ с Боби. Бързо питане. Коя серия най-много ви харесва? Експерименти, почивки или трите факта? Както си обикновено. Пишете. И всъщност, дай да започваме. Днес едва ли ще познаете какво ще правим. Експеримент, но не както обикновено. Малко по-различен. Готварски експеримент. Трябват ви само мляко, прясно мляко, чашка, лъжичка и главният герой Орео. Също така и микровълна. Ще ви излезе като картинка, защото нашата микровълна е нависоко. Сега ще ви покажа. Ето какво трябва да направим. Взимате си чашката, обаче не стъклена, иначе ще се пръсне. Никой не иска чашка да му се пръсне в микровълновата. Такава за кафе или чай. Порцеланова. Така, отваряте ореото и си взимате точно 3 бисквитки. Че едната ми се счупи. Натрошавате си ги вътре. Аз така обичам да ги натрошавам на половини, на парчета. Така. След това взимате си млякото. Каквото и да е. Няма проблем каква е марката. И изсипвате. Само. Трябва да е до средата на бисквитките. Ето толкова. Колко вкусно изглежда. На какво да изглежда? След това взимате си лъжичката и разбърквате. Трябва хубаво бисквитките да се натрошат и да стане нещо такова. Апетитно, След това взимате сместа и я вкарвате в микровълновата. Само дето тук аз как ще се кача на стола, защото вижте къде е микровълновата. Поставяте го, затваряте и настройвате на 2 минути. Ето. И така. Така, готово е. Мирише невероятно и сега да видим какво е станало. Вижте. Така. И сега го взимам. Хубаво, че е стегнал. Не се разля. Това значи, че е добре. То стегнал. Вижте. Чак да взема лъжицата. Станало на кремче. Не изглежда много добре, но сега да затворим микровълновата и да му направим един тест. Да видим на какво е станало. Сега. Точно.
пари. Първо мисля и така да го откъртя. Нали, защото то залепва. Сега дето пари. Ей, тук по-малко пари. После не знам. Айде бе. Ау. Чакай да взема това. Падай. Пада. И ето го кексчето. Гледай. Що вътре остана малко, дето залепва. Не е зле. Честно. И хора, това беше нашето видео. И сега мисля да ви покажа някои снимки. Какво да ви казвам то? Обаче, един съвет. Ако обичате карамел, сложете му малко захар. В момента той е леко безвкусно. Обаче като му сложите захар, леко карамелизира. Обаче става едно така по-хрупкаво, нехарактерно за кекс. И сега ще ви покажа някои снимки.